Атома в галактиката. Вчера психологическото преимущество беше на страната на Раева и Раленкова. Те играха последни. Лили Игнатова започна чудесно това състезание, но не получи така високи оценки, както от тях. Сега да видим дали ще се възползва от ролята на жребия днес. Картини от една изложба, чудесно интерпретирано съчетание. Научи се да се бори, Лили Игнатова.